С общоградско поклонение Варна почете подвига на Христо Ботев и на загиналите за свободата на България. Пред паметника на поета-революционер в алеята на възрожденците в Морската градина бяха положени венци и цветя. Десетки варненци сведоха глава пред паметта на загиналите за освобождението на родината. Представители на студентите и преподавателите на Медицинския университет Варна също участваха в поклонението пред делото на националните герои.